Откраднахте го. Знам, че е така. Вие лоши, инфантилни, тъпи, малки. Задръж малко. Никой не вика така на моите деца. Да, Стърн, прекаляваш. Те са лъжци. Те казаха, че кристалът е опасен и нещо ужасно ще се случи днес в 3 часа след обед. О, това сигурно са били нашите. Как ги нарекохте? Игрички, ако не се лъжа. Вижте, аз знам, че направихте нещо. Но ние сме просто деца. Какво да сме направили? Ето тук е частта от филма за обир, където показваме какво всъщност се случи. Раз, два, три и искаш пати до зори. Зарядни, каквото имате. Шините ви, моля и благодаря. Само не ги чупи, защото мама ще ме убие. Добре, имаше повече от 3 стъпки. Бум! Класически екшън, брат. С радост бих цитирала източниците си. Нищо лично, доктор Стърн, но не смятам, че сте подходящ за тази работа, човече. Много деца ходят на музей и вие сякаш мразите силна дума, но... Време е да си вървите, доктор Стърн. Това е моят музей! Кой ще обяснява за изложенията сега? Всъщност, нарича се изложба. Разбихме ги днес, група. Особено ти, приятел, видя ли? Справи се. Разбира се, аз съм супер гений, нали знаеш? Нека кажем нормален гений. Но да, беше впечатляващо. Някой ден ще имам 6 доктората. Аз мисля да имам 7. Мислех си за 8 всъщност. Какво? И тогава бяхме, ние сме просто деца. Какво да сме направили? И аз се гордея, че съм хлапето Кри. Липсва ти земната пица, а? Ами, можеш да ядеш пица в хала, но обикновено се бориш с група демони за нея. И до тогава е студена. Както и да е, ето кристала. Опа! Сега, бум, шкафчето е мазно. Благодаря ти, че ми го връщаш. Звучи сякаш не ви е било лесно. Ти си наистина специална. Добре, яко, благодаря за бум пицата. Така да е, пицата. И бум нещото. Ти също. Аз... така да е... Опа. Чао. Чао. You like it? You want it? You like it? You got it? I know you like it. I know you want it. I know you like it. I know you know I got it. Записът е осъществен в студио Александра Аудио. Изпълнителен продуцент Васил Новаков.